I don't feel like a mayor, but I feel I have a responsibility for a lot of people and a very big ship. That's all together for the people working on board, two shifts, and we can take up to 2,000 passengers. So of course it's almost like a town, yes. For Color Line så underholdning et veldig viktig, en viktig del av det totale konseptet, det vil si alle opplevelsene ombord I skipet. Vi bruker ganske mye penger på den type underholdning, og det for å skape et mangfold. Som gjest skal du kunne få lov til å velge mellom de forskjellige aktivitetene ombord. Det kan være dans, det kan være show, det kan være pianopubben, og så videre og så videre. Og derfor det faktisk en veldig, veldig viktig del at vi har gode entertainere og musikere ombord I våre skip. Mine damer og herrer, velkommen ombord til Norges beste båtforretning. I kveld kan vi gå på godstending med mange underholdningsartister I verdensklasse. For alle barn ombord, showene Koko og Roko fra Bulgaria. På dekk nummer 9 spiller danseduo Globox fra Bulgaria. På dekk nummer 8 spiller pianoentertainer Tommy fra Bulgaria. På dekk nummer 7 spiller danseband Indigo fra Bulgaria. Жена. Жена, актьор, човек, който със своята мисия на земята, пътува по море, за да раздава това, което Господ му е дал. Любов, артистизъм, това, което всеки от нас индивидуално носи като артист. За мен е много важно уюта в моята собствена кабина, защото това е моя дом. Аз искам като затворя вратата да бъда себе си. И затова съм си донесла от дома моите перденца, покривки за легло, покривката за маса, някои любими предмети. Украсявам си специално за Коледа и за Великден, защото това ме прави щастлива. Когато отивам на работа, отивам с настроение. Когато се връщам от работа, се връщам за да си почивам. Така поддържам собствения си дух, собствената си хармония. Така ми харесва. Не знам
Може би някои хора ни завиждат за това, че пътуваме. Да пътуваш е богатство. Ние сме щастливи хора, защото се докосваме до различни култури, запознаваме се всеки ден с различни хора, научаваме нещо, виждаме държавите. Това е чудесно. Затова наистина могат да ни завиждат. Ако нещата се свеждат до някакви финанси, ние си плащаме цената за това, което получаваме. Имаме домове, в които не се прибираме, имаме роднини и приятели, с които не се виждаме години. Имаме своите тежки дни и не е лесно. Уморително е да пътуваш по корабите с месеци, но е и приятно, защото това е, което искаме да правим. Това е любов. Аз бях 4 години нон-стоп в Кипър, заедно с Чико. И след това се прибрахме за 3 месеца, за да си починем в България. След почивката се оказа, че не можем да се върнем в Кипър. И тогава си намерихме работа в Златни пясъци, в хотел Явор. Там разбрахме за просушването, което Методи и Валентин Тодоров правеха. И така се свързахме с тях. Работих като музикант с група, която се казва Skylights, до 85-та година. 85-та година спрях и останах да живея при семейството си в Норвегия, в Кристиансунд. Същата година започнах като импресарио с много малко групи, 2-3 групи. Опитвах се, наистина, началото беше много трудно. Много хора от нашите, което ме радва, контактуваха с мене, търсиха работа чрез мене. Това показваше, че имаха някакво доверие още в самото начало. Знам, че господин Илиев е свирил някога на китара, също е бил музикант. Тоест той много добре познава спецификата на нашия живот, на нашата работа. Bulgarske musikere og artister er selvfølgelig også da i stor grad med på å skape den sjelen skipet skal ha som en, hva skal jeg si, en linje i bånd, altså det totale opplevelse du kan gjøre ombord i skipet, det skal musikerne være med på, og det er de i stor grad med på. Vi bruker til hver tid på hver av skipene et sted mellom 15 og 17 musikere og artister, det vil si ca. 1500 til 1700 musikere og artister i året fra Bulgaria. Så sånn sett så er vi faktisk en ganske stor arbeidsgiver for bulgarske musikere og artister. Роджер Елецен също е свирил пиано. Те знаят нашите проблеми. Не винаги могат да се съобразяват с тях, защото има странични фактори, които са по-важни. Но предполагам, че ни разбират. Агенцията върши една работа, която се старае да бъде на ниво, за да се заслужи името. Ние работим на месец около между 100 до 200 артисти и музиканти. Now I have children of my own. They are
предполагам, че в господин Илиев има голяма доза патриотизъм, що работи с на повече от 800 човека българи артисти. Значи не се срамува от нас. Надявам се. Vi har også artister fra mange andre land, fra Spania, Amerika, Kanada og så videre, men som hovedsak og som en basislinje så det bulgarske musikere vi kjører veldig mye ombord. De har som sagt et høyt kvalitetsnivå, det aldri noe problem med dem, de kommer og går og spiller som de skal. De spiller et veldig bredt repertoar, vi har sågar bulgarske band som spiller og synger på norsk. De spiller de siste nye av popmelodiene, og så videre og så videre. Når det gjelder bulgarske artister, så de også på et veldig høyt nivå. De har et mangfold, de har en høy kvalitet på det de gjør, og i tillegg så kommer selvfølgelig også prisen som en del av dette store bildet. Men prisen ikke alt, de gjør en veldig flott jobb for oss. Артистът е само артист. Един артист никога не може да си бъде добър менеджер сам на себе си. Това на практика е невъзможно. Или пък продуцент. Ние имаме нужда от човек като господин Илиев. Икономически българите не са такава тежест на норвежците. Ако те се доближат до цената на норвежците или на дачани, това значи, че естествено те биха спряли българите. В България музиканта страда икономически, опитва се да покаже голямо изкуство, но стандарта в момента на България не позволява той да живее добре. Nordmenn har en veldig lang tradisjon for å bruke og være ved havet. Havet en del av den norske kulturen. Vi har fiskebåter, vi har boreplattformer i Nordsjøen og så videre. Vikingene seilte jo til Færøyene, oppdaget Amerika med Leif Eriksson, han var nordmann. Så det vel kanskje en årsak til at veldig mange liker å reise med våre skip i Color Line. De sitter og ser på utsikten, studerer seilbåter, ser på Svaberg, fiskebåter og så videre på veien ut for å roe nervene sine og ha det skikkelig koselig ombord. For å illustrere dette med sjø og tradisjon, så kan det sikkert skje bak meg her, så finner dere Kon-Tiki-museet og Thor Heyerdahls Kon-Tiki-flåte, den ligger da der ute. Беше 91-а година, септември месец, бяхме на работа в Лакселф, Северна Норвегия. И аз бях певица в оркестър. Работихме до 2:30, товарихме апаратурата веднага след работа, нямаше време за сън, защото следващия договор беше за Viking Line, корабите, които са между Швеция и Норвегия. Разстоянието беше много. 2000 км, а времето беше малко. Аз не си спомням самата катастрофа. Не си спомням нищо. Спомням си момента, в който се събудих и може би секундите преди това. Беше много хубаво, летях в... имам чувството, че летя. Не знам дали съм летяла, но усещането е залетени. Една много мека, приятна светлина. Спомням си, че погледнах нагоре, видях ръце, които като че ли искаха да ме поемат. Чудех се дали ще мога да мина през тая дупка, която беше нагоре. Не бях сигурна и тогава видях лицето на една жена, която не познавам. Тя само се усмихна. Протегна ръце и като че ли ме върна обратно и тогава се събудих.
чувствам се по някакъв начин свързана с този народ. Може би заради кръвта, която са ми преляли в болницата и благодарение на която сега живея своя нов живот. Мога да кажа, че вече имам много и добри приятели в Норвегия. Но има една жена, която е в други измерения. Нейното име е Лена Янсен. И това е моята медицинска сестра от болницата в Хамерфест. Жената, която ми даде много, много любов. Пътувам вече 11 години с нейната бележка и искам да я покажа на камерата, защото от деня, в който я получих, тя е винаги с мен. На тази бележка пише: Hello, thank you for today and see you tomorrow. Have a nice evening. Лена. С тази бележка вървеше ето тази кукла, която тя ми подари, благославяйки моя нов живот. Място, моето пиано, моята най-верна приятелка. Гласно. Харде добра и квет. И така. Обичам си работата, защото когато има хора около мене, мога да споделя всичко, абсолютно всичко, което в момента чувствам, което е набирано дълго време, разбира се. И това, че си обичам работата, не е, явно не е случайно. След полунощ обикновено това е единственото място, което остава да работи за клиентите на кораба. И мисля, че си прекарват много весело. Пее не само пианиста, пее и публиката, което е добре. Норвежците са сдържани и тихи хора, когато са сами, и нещо ги тегли постоянно да се събират заедно, а пък пиано бара е най-подходящото място много често. Освен това, след едно запитието човек се ги отпуска, както ние в България казваме, ако искаш да опознаеш някой, виж го като спине. И тогава мога да слушам и изповеди, мога да слушам и истории. И въобще всеки живот е една история. Имаше момент в живота ми, в който бях решила, че никога няма да се върна в Норвегия, защото Норвегия свързвах с катастрофата, която преживях. И някак си не ми се искаше да се върна на работа в Норвегия. Но никога не казва и никога. Сега съм тук и съм щастлива. Няколко ден
mine damer og herrer, og hjertelig velkommen skal alle sammen være hit inn I Dancing Palace. Vi skal ha showtime av internasjonal klasse her om bare noen få strakser. Vi har nemlig fått et team fra Bulgaria med oss I dag. Vi får se to fantastiske sangerinner. Vi skal besøke fem elegante dansere. For vi skal nemlig ha showtime I verdensklasse. Så mine damer og herrer, ta vel imot Shake Mania Show! Музиката е музика. Всеки род музика е добър сам за себе си. Но това, което аз обичам е Nat King Cole, Франк Синатра. Но музика има и в тишината. И всъщност това е нашата задача. Младите хора ми създават усещането, че тази музика не е точно нашата музика. Аз обичам възрастните норвежци. Обичам тези двойки, които влизат с съвърто връзка, с костюм, дамите с обички, с гривнички, приятно облечени, танцуват валсове танга. Те ми дават любов и аз им връщам със същото. За мен тишината е спокойствие. И това е, което аз се опитам да дам на своята публика всяка вечер. Българският музикант е жител на тази планета. Има много българи. Почти във всяка държава в чужбина може да се намери българин. Малко или много той е показал нещо от България. Ja, hva slags musikk spilte og likte vikingene, det ikke jeg helt sikker på, men det skulle ikke forundre meg mye at det sto et bulgarsk band og spilte på et vikingskip en gang for mange hundre år siden.